Животът труден или лесен, с възходи и падения, ние го живеем. Някои зле, други добре, а трети така. Когато ние видяхме тези деца, забравихме ежедневното си недоволство от живота. Усетихме колко повече имаме ние, различните от тях, и разбрахме колко сме богати. Успоредно с това се появи и желанието да дадем, да помогнем с каквото можем. Така, по инициатива на родителите на тези деца, ние проведохме 3-месечен курс по лечебна езда – хипотерапия. Помагайки на децата, помагаме и на себе си. С тази мисъл започнахме да работим с групата деца с детска церебрална парализа и други увреждания. Ездата развива добре мускулите на краката, подобрява работата на вестибуларния апарат и дава силни емоционални усещания. Страх, респект и възхищение носи първата среща. Радостта се появява по-късно. Но за цял живот остава любовта и уважението към тези огромни и добри животни. От общуването с тях се изграждат качества като такт, методичност, постоянство, търпеливост и търпимост към нашите и чуждите грешки. Качества, нужни на всички нас, за да живеем утре по-добре от днес. За такива занятия в чужбина имат специализирани седла. Поради липса на такива, ние проведохме занятията с нашите състезателни седла, като осигурихме на всеки малък ездач човек, който го крепи и върви редом с него. В това начинание ни помогна и групичка по-големи деца от общинския младежки дом. Някои деца се страхуваха, други оставаха съвсем спокойни, а трети пищяха от възбуда, че контролират тази огромна маса. Трудностите в контрола на техните мускули и движения усилваха емоцията от ездата. Ездата е като човешкия живот. Постоянно изкачваш върхове, слизаш, поглеждаш към по-високи и пак изкачваш. Постигнатото никога не те удовлетворява и продължаваш напред. Успоредно с постигане на целите се променя и духа на хората. Ездата зареждаше децата, както физически, така и емоционално. Всеки път те ставаха все по-близки с конете и така, докато накрая станаха приятели. Забравили за своите увреждания, поглъщайки знания и съвети, те се промениха в малки, но смели ездачи. Най-важното, което се случи с децата, е, че те се промениха духом. Човек е такъв, какъвто е неговият дух. А на тези деца им е нужен силен дух. За да могат да се интегрират в това общество, за да успеят да се докажат, за да живеят този живот.